съжаление, тази сутрин намерих приятелчето. Умряло единственото, което направих различно при смяната на водата преди 3-4 дена, беше, че махнах един корен. Не знам дали това може да е повлияло. Вчера рибата беше добре, хранеше се тази сутрин, просто е умрял. Гледах пикок баса от година и половина. Със сигурност ще ми липсва. Беше атрактивна, енергична риба. Риб, приятелче. Ай, голото, фишинг, хелен.